да предпазва и двете бази, и двата експанда, нито едно от двете места да си хари. Аз обаче не знам за тези танкове, разбирам малко късно за тях. Дзергът ви изкарал доста зерлинги, както се вижда, но и моя не отстъпа. Експандва в центъра. Разбира се, безмислено беше да оставя хечерито му да умре. Този експанд се налага да бъде преместен по някакъв начин, но за съжаление мисля, че умира в последствие. Експандва в центъра. Вече почти всички нямаме ресурси. Всеки се ограничава до това, което има. Разбира се, този дроп помогна да бъде открехната тази позиция. Тук, за съжаление, Зерга ще загуби всичките си сгради. Само на един ден и едно хечери остава и на нов центъра. Съжаление, този мани се оказва герой наистина и бута команд центъра. Един експонат, от който е детерана, един, който само за газ. И аз имам доста газ, който използвам непрекъснато. Продължава с атаките зерги от своя страна, но дроните се оказват с наистина сериозна преграда. Сериозна преграда. Този експонат пада благодарение на дропа, с който отпуших тази част. Още два танка. Да видим какво ще стане. Зерг е защитен от части. Как не се сетих тук да сложа някой танк, не знам. За съжаление съм пропуснал този момент. И няколко SCV-та ми умират. Горе-долу почти всички. Тук малко, всяка вероятност, нервите ми просто не издържат. Такива продължителни игри, това се случва доста често, така че грешки в такива продължителни игри се правят доста често. Ето виждате, глупаво решение от моя страна, но това понякога решава игри. Въпреки това играта продължава. Терена изпанва на 1 часа. Център е окупиран до известна степен. Не до известна степен, ами доста сериозно окупиран. Аз няма откъде да харя, освен тази позиция, което дава предимство на моя зерк да се разгърне малко играта. Ето непрекъснат дроп от страна на жълтия. Увеличаваме малко скоростта отново. Малка пауза в действията ни. Скоро ще се случи дроп по всяка вероятност. Трябва да изкарам танкове, за да успея да си предпаза този експанд. Ето го и дропа в базата на зерга. Добре, че теренът има тези комсат устройства за сканиране, че в противен случай играта става доста трудна. Дали ще успея да нанеса някакви щети от тази страна? Не. За съжаление, не. Един са поне два максимум да паднат. Зерга пробва дроп с уркери, но не успешен, много танкове им от тази страна. Все пак ги оставям от тук, за да не могат да експандват на свобода. На 1 часа позицията. Играта продължава. Единственият шанс на зерги е да хари по този начин. Разбира се, няма как иначе. Що му е тази барака, кой знае. Решава да се изхъби ресурсите. Опит за изнасяне на зерги от наша страна. Вече успешен, разбира се.
Той е елиминиран. Виждаме, жълти успял да запази ресурси за батлкрузър. Явно е преценил, че с танкове и каквото друго решил да прави, няма да успее да се справи с нас. Също с танковете биха му помогнали доста. Виждаме дроп от моя страна, който ще го накара да скъпи малко ресурси, докато не спре. Тези танкове трябва да се махнат от тук възможно най-бързия начин. За съжаление, негово не може да влезе в центъра, поради това, че моя зърк наистина успя да се възстанови и да поддържа играта на нивото, на което искаме, а именно на победа. Този Engineering Bay следи за експанд на тази позиция. Експанд на маса на тази. Предпоследни ми остана команд център. Нямам пари за построяване на нов. И от тук нататък следват само голяти. То явно има. Видим движението на батъл крузерите. Наистина много хидри. Не ми показва бройката, на която са хванати. Много марини. Мисля, че ще стане една доста сериозна битка. Възползвам се от времето, за да атакувам, да направя един-два дропа на две места. Батлкрузерите все пак не могат да бъдат навсякъде, но не се оказват толкова успешни. През това време Зерга се възползва и влиза от тази страна, но и той не пожелна голям успех. Изпусна батлкрузерите за минута. Два от тях останаха на малко преди да умрат. Но марини и батлкрузери срещу хидри, просто пагубно. Просто пагубно. И играта приключва до тук. Следват голяти от моя страна, танкове, но той решава, че е време да дойде края на тази игра. Гъга.